бих казал, че точно хората с инженерно образование и с опит практически от производството основно, най-бързо се адаптираха. С мен случай беше точно такъв. Не ми трябваше много време, за да започна една дейност, като едноличен търговец, която никога не бях вършил. Но беше до болка позната, тъй като тя беше свързана с технически съоръжения. Моята първа частна фирма, която регистрирах, имаше за предмет на дейност монтаж на таксиметрови апарати. И започвайки от един гараж в далечния квартал Меден Рудник на град Бургас, буквално за около месец-два, всички таксиметрови шофьори от Бургас научиха за това, че там се работи качествено, макар че работех сам, работех от 8 сутринта, понякога и до след полунощ, тук като имаше клиенти работех. Но. За мен беше бързо, бързо и леко беше това преориентиране. Също така нямах проблеми с следващата, следващата дейност, с която се захванах, която фактически извършвам до момента. Това е телекомуникационния бизнес, кабелна телевизия, първата кабелна телевизия в Бургас, която се изграждаше с кабели, опъване от блок на блок и с съоръжения, разпределители и усилватели, които сами правихме с правилниците вече на време с мой съдружник в къщи. Но този тип хора, които са живели в а, едни условия на високо трудово напрежение, на висока аварийност на съоръженията, с които работят, съвсем естествено те са и най-подготвени. Аз, например, бях, отчитам за себе си, че най-големите уроци, най-голямото образование или а, подготовка, която съм получил, е била всъщност в Океанска риболов, където съм работил три години и където корабите бяха стари, съоръженията непрекъснато аварираха, двигателите изгаряха и всичко трябваше да правиш сам, защото ние всъщност на един риболовен траулер бяхме трима човека. Аз като ел механик с двама ел техници, които също... нямаха тази подготовка, която трябваше да има, тъй като все пак те бяха средни специалисти. След това в металургичния комбинат Дебелт, край Бургас, това е третата металургична база, също се натъкнах на ситуация, при която трябваше да се, да се оживи, да се въведе в действие една технологична линия, металур, металургична линия за производство на Винкел арматурно желязо и така нататък, която беше нулева серия, тя не беше работила. И макар и германска, имаше страшно много недъзи, недостатъци, които я е правеха също с купчина на струпано желязо. И трябваше успоредно с въвеждането в експлуатация да се променят проектите, да се променят схемите, електрическите схеми, да се търсят бързи решения за оживяването на едни съоръжения, огромни съоръжения, прокатни клетки, които самия проектант не беше добре направил. И в крайна сметка това напрежение, този труд изгражда едни качества на, на реактивност, на бързо приспособяване, на намиране на решение и отговорност. Поемане на отговорност, защото там ставаше въпрос за едни много скъпи съоръжения, които струваха милиони. Коалиция Патриоти за Валери Симеонов, НФСБ и Средна европейска класа. Номер едно в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове престъпление.